Сега първият ни проект, който ще ви представлява електронни схеми на логически операции. Тук сме представили 3 операции. Първата от тях е логическо И. Червената лампа представлява единица, зелената лампа е 0. За да логическото И трябва и двете лампи да светят червено, т.е. и двете да са единици, за да може изхода също да е единица. Ако едното е единица, а другото е 0, изхода е 0. Втората логическа операция е логическо Или. Трябва един от двата кода да е единица, за да може изхода също да е единица. Ето, тук имаме единица, тук 0. Изхода е единица. Ако и двете са единица, изхода също ще е единица. Но ако и двата входа са 0, изходът ни е 0. Третата логическа операция представлява логическо Не. Т.е. ако входа ни е 0, изхода ни е единица. А ако входа ни е единица, изхода е 0.